чисто физически, надявам се и емоционално, и психически. Надявам се, че научиха доста уроци, които се опитах да им предам. Чисто житейски уроци за живота в бъдеще. Готова съм, защото смятам, че техният път тук в училище приключва. Каквото можаха да усвоят и научат, го направиха. От тук нататък трябва да продължат с уроците извън училище и въобще да се доказват като личности, като хора, които сме се опитали да изградим. Доста амбициозна, бих казала. Изисква доста неща от нас, но след време, вече когато се видим след 10 години с нея, това ще покаже, че всичко, което е казала тя за нас, ще бъде в полза. Честна. Защото винаги ти казва това, което има в очите. Справедлива. Строгост, защото е строга, но е за наше добро това, което прави и това, което иска да допълни към нас като характери. Дойдете ли с нас на бала?